Доброто се посветил нас в 8 сутринта. Директорът на болницата в Сандански, доктор Илия Тонев, все още не е получил протокол от проверката на медицинския надзор за неправомерното поставяне на ваксина срещу коронавирус на хора, които нямат право на това. Кметовете на четирите общини, принципали на болницата, трябва да вземат решение да бъде ли уволнен директорът на болницата. Той самият заяви, че за сега няма да подава оставка. Доктор Тонев заяви за БНТ, че не е имал писмени указания за сроковете и годността на ваксините. Той заяви, че все още няма информация и писмени указания как да постъпи, ако при повторната вакцинация има хора, които се откажат да си поставят дозата. Предстои вакциниране с втора доза на 50 души. Събрани са вече информирани съгласия, кой от тях желая да му бъде поставена втора доза. Информирани са на коя дата, от колко часа и мислят, че през следващата кампания изобщо няма да има проблеми от този характер. Ако все пак някой от тези 50 души се откаже, имате ли вече действия какво да правите? Не, все още нямаме информация какво да правим с тази ваксина, защото тя е вече с персонално предназначение за доктор Хикс, доктор Игрек, който е получил първа. 535 са новите случаи на коронавирусна инфекция за втори пореден ден. 7439 са направените тестове за последното денонощие. Положителните проби са около 7%. В болница с коронавирус се лекуват 3631 души. В интензивни отделения са 343. Истински рекорд на броя на оздравелите. 6728 са преборили болестта за последните 24 часа. Починали са 47 души. Вакцинирани са още 648 души. Така общият им брой става 17686. Новоизбраният президент на Съединените американски щати Джо Байден представи спасителен план за справяне с последиците от пандемията в страната. Байден ще поиска от Конгреса почти 2 трилиона долара. 415 милиарда долара са предназначени за борба с вируса. Останалата сума е за финансиране на пострадалите сектори. Но прогнозите са, че финансовият пакет вероятно ще бъде отхвърлен от републиканците. Най-малко 7 души са загинали при земетресението в Индонезия. Съобщава се за стотици ранени. Трусът е бил със сила 6,2 по Рихтер и е регистриран на остров Сулавеси. Има много разрушени сгради, включително болница. Пациентите и лекарите все още са блокирани под руините. Спасителните операции на острова продължават. Сейзмолозите предупреждават, че последвалите трусове могат да предизвикат цунами. Още информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро! Тази сутрин на места в Източна България все още превалява слаб сняг, но бързо ще спре и там облачността също ще се разкъса. Над останалата част от страната днес ще бъде предимно слънчево. Минималните температури и сега са предимно между минус 5 и 0 градуса, а максималните ще са между минус 1 и 4. Западният вятър ще отслабва, а до вечерта в отделни райони и ще стихне. През нощта срещу събота от запад обаче отново ще се заоблачава. В сутрешните часове в планините облачността също е значително и на места, главно по Старопланинското било, все още ще превалява сняг. След обяд облачността ще се разкъса до предимно слънчево, ще духа умерен до силен вятър. През почивните дни температурите ще се понижават още и минималните на места ще са около минус 10 градуса, а в неделя и дневните ще са отрицателни. Ще има и слаби превалявания от сняг. През първите дни от следващата седмица вероятността за валежи е малка, но сутрин ще бъде още малко по-студено. Дневните температури обаче бавно ще започнат да се повишават. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.